Сега здравейте, днес ще ви покажа моята фен книга на Monster High, която аз правих, но нека да започваме. Ето, първа страница, да ви покажа папката. Ето, тя е оранжева. Ето тук, ми е донес. Тук е листа. Аз съм правила тази рисунка. Ето. Тя е тук прозрачна. Ето да започваме. Ето това е Ана. По-скоро Кристияна. Не, обърках се днес. Това е стара. Ето тук. Тя носи бяла блуза, зелена пола и това е от скъри, затова носи червено клинче. И нагоре е бяла. Очите са и бели също. Тук не са ми изумили. Това е Винъс. Не, Винъс са Дженефър. Не съм я доцветила. Клинче е Дженефър. Да започваме с втората. В момента пише, ето ако искате да си го прочетете, пише Скарис, град на страхоти. Скарис, град на страхоти. Ето. Да започваме с втората. Ето тук са нарисувани Клео, Кодин, Лагуна, Дракула и тук не съм довършила тези глави, много огромни усти им направи. И ето тук Джиджи Грант. И ето тук има някакво изкривящо екран, по-близко камерата, ако искате да искате. Така, надолу. Да видите, ето тук плести. Ето. Много ми харесва. Ето го и прилипчето, на което Джиджи се кара. Значи Дракула го е пуснал. Това е главата и ето. Да преминаваме към втората. Ето така. Ето моя момент. Стойте. Искам. Да къде ще го е патрони. С което. Ето тук. Това е една рисунка. Рисувах я като малка. Момент да извадя. Ето, като малка я рисувах. Тук пише С плюс М. Това за мама. Да. Момента го сгъна. Ето така. Завъртиш се на ръката. Ето така. Оп. Разпъдам мината. Страница. Момент да ги мръдна. Чакайте. Ето както виждате, вече съм готова. Ето и Джиджи носи един подарък. Чакайте, вкарвам. Един подарък, който са и подарили. Ето да започвам. Тук са нарисувани Хаулин, Джиджи, Хаулин на плаж, Джиджи на плаж, Винъс на плаж и Дракулаура на плаж. Да почваме с Хаулин. Ето, тя е мужчина, както знаете, и златисто кафява. Нещо подобно има розово гри и ето тук. Понеже любимия и цвят, майче беше розово. Ето тук блести. Чакайте.
Ето. Тук. Ето и надолу няма нищо интересно, освен краката. Ето, да минем към Джиджи. Ето и тя носи подарък. Ето тук сладолет за Джиджи. За Джиджи тя и носи подарък. Също на Джиджи ще подарили да. Ето тя гледа и пита Хаулин. Ето. Ето и роклята и тя изкрящо. Тук всичко ми е изкрящо. Ето да минем към Винас. Ето, не рисувам много хубаво. Ето тя яде пица. Ето банския на Винас. Чакайте. Ето банския. Тук полата. Тя е зелена, както знаете. Драколора е направила нещо. Ето, чакайте. Остров. Направила е един остров. Така. Да почваме с Драколора. Много ми кефи прическата. Много хубава. Много хубаво. За сега съм правила най-хубаво Драколаура от тук. Защото това е Драколаура. Ето. Сега минаваме на другото. Пропуснахте това. Това е Сара и... Чакай. Чичова е малко по-различно. Така. Той е изгрящ. Ето тук. Виж. Сара оригинал в облеклата. Сара оригинал в облеклата. Да минаваме към другата. Ето тук пак е Драколаура на плаш участва, но този път е по-различно. И тук пише мама. Ето тук това е лагуна. Ето, много ще го казвам с гремен момент. Чекайте. Готова. Ето. Това е ям. Това е лагуна Бу. Тук. Виждате ли бански? Не бански роклята. О, тази рисунка ви я показах. Чакайте, че аз завървя нищо назад. Но там няма нещо интересно. Чао. Надявам се да ви е харесала тази фен книга. Ето тук, забравих. Тук съм писала имената на тези, които не харесвам толкова. Гулия и Франки не ги харесвам. Те не са хубави. Те са грозни. Ако някой друг също не харесва Гулия и Франки, коментарите са долу. И за това ви казвам, винаги пишете. Чакайте, аз това съм забравянка. Тук забравих да ви покажа и последната. Ето вия. Не съм показала и тази. Ето тук това е. Тук е една момичка, дето рисува като малка. Ето като малка, пак рисува такива, но тук съм слагала навсякъде изкрящи точки. Навсякъде, ето вижте. Тук звездата има. И това е. Ето тук съм била мушкала тази. И така да обърнем тези на рожден ден. Ето това е Спектра Wondergeist. Не Wondergeist, а Wondergeist. Ето, тя е вързана. Тук си е отстил малко косата и е отстиква по грешка.
И ето надолу. И тук има един кадров кичучък. Виждате ли как е накъдрено? Тук пък съм им слала доста точки тук. Ами тя призрак, нормално е да с точки. Ето така. Тук устните. Устните са малко мънички. И подаръка е тук. Подаръка. Ето. Ето го. И роклята, ето я. Надолу ето тя настрани. И почва от краката. Те си свити с пануки. Сега Джиджи. Ето набързо. Така, не е надолу. Чакайте. В момента прицеля камерата. Чакайте. Ето я Джиджи. Тя, както знаете, е синьо-розово и тук малко оранжевичко. Има леко и ето тук тя е розова. Все пак тя е нещо подобно на скорпион. Ето, това е нейната рокля. Тук. Ето. Жълто и розово. Ето това беше от мен. Чао, чао! Надявам се да ви е харесал този клип. Коментарите са долу. Ако клипът не ви е харесал, моля, пишете ми или идете в оценките.